Добре, здравейте от мен. Аз се казвам Александър Кръстев, главен редактор на сайта Аз чета, както каза вече Майк. Работя и в PR агенция. Блогър съм от 3 години, може би 4 вече. И още много други неща, които сега няма да ви казвам. Преди близо месец вече успях да завърша една книга, която мислех около 3-4 месеца до половин година, която е посветена на най-голямата социална мрежа за професионалисти в света, LinkedIn. Предполагам, всички сте чували за нея, поне повечето. Доколкото знам, много от вас имат и профил вътре. Изданието, което написах, не е голямо по обем, но пък за сметка на това вътре има обяснени основните функции на мрежата, както и много съвети за това как да подобрите представянето си вътре в LinkedIn. Но LinkedIn е мястото, където наистина можете да правите бизнес, не само по света, но и в България. Това, което подкрепи наистина думите, които казвам сега, са хората, с които направих предварително интервюта, за да включа в мрежата, които са менеджери на средно и висше ниво в големи български компании, които наистина потвърдиха колко полезен е LinkedIn. Така, няма да ви говоря за книгата, но ще започна с сменяне на следващия слайд. Защо бизнесът трябва да е в социалните мрежи? Това е изследване на Нилсен от края на миналата година, където за съжаление вие не виждате добре статистиките, но това показва какво е нарастването на ползването на социални мрежи на глобално ниво за последните 2 години. Проучването включва САЩ, Великобритания, Австралия, Бразилия, Япония, Швейцария, Германия, Франция, Испания и Италия. Като най-интересното са процентите, в които се увеличавало ползването. Значи от 2007 до края на 2008 скока е с около 80%, но от 2008 до 2009 ползваемостта на социалните мрежи на глобално ниво вече започва графиката да нараства така нагоре и скока само на Facebook е 93%. Това означава, че за последната една година в най-развитите технологично държави в света ползването на Facebook и предполагам на останалите социални мрежи е скочило почти двойно. Тук виждате какво е съотношението ето тук няма лазерче, съотношението в Съединените щати. Ето тук виждате от 2007 до края на 2008 повече от 2 пъти се увеличило и тук още веднъж 2 пъти. До 110 милиона потребители в САЩ. По последни данни, българските потребители на Facebook, къде е активни, къде не е чак толкова, са близо 1 милион вече, поне регистрираните. Така че мисля, няма нужда да обясняваме дали, защо, колко голяма е ползата за бизнеса. Всичко зависи от начина, по който се управляват профилите в социалните медии и конкретно в социалните мрежи, за които говорим. Така аз си бях намислил един въпрос, който ще задам сега. Ясно ли е на всички каква е разликата между социални мрежи и социални медии? И за да го обобщим напълно, социалните медии като съвкупност включват и социални мрежи, и сайтове за social bookmarking, не съм сигурен как точно е преведено на български. Блоговете, микроблог платформите и така нататък. Добре. Хайде сега да видим кои са основните функции, които мога да ползвам в LinkedIn. След това в презентацията правя леко сравнение с Facebook. Заглавието е предимно закачливо и не е чак толкова крайно по принцип отношението ми към Facebook, защото аз ползвам Facebook за Аз чета и оттам се генерира много добър трафик, предполагам всеки един от сайтовете, които вие имате и личните ви блогове, така че има си и положителни страни, това също ще го кажа накрая. Със сигурност трябва да направя кратък преглед на това, което представлява LinkedIn като голяма социална медия. Мога и с 2 думи да го кажа, Марио също го беше казал, не видях къде седна, да, здрасти. Марио Пешев също беше казал това в блога си миналата седмица.
Всъщност LinkedIn е много добро електронно CV, което можете вие да си направите и да попълвате постоянно, да го развивате, като в това CV нямате просто едно плоско излагане на данни, а развитие в реално време, включително с контактите, които вие имате и всички могат да видят, с препоръките, които получавате, с дейностите, които имате в групи, различни по теми, по интереси, групи за нетворкинг, групи свързани с конкретни събития и така нататък, които също могат да добавят стойност към вашия профил и към това, което хората виждат за вас като специалист, като професионалист. Тук съм изброил 7-8 от най-важните функции на мрежата. Споменах вече профил, контактите, които имате, препоръките, които можете да пишете или да получавате, като много важно за тези препоръки е, че всъщност те са придават много сериозна стойност на вашия профил, тъй като една-две препоръки от вашия работодател могат при смяна на работата или при следваща работа да допринесат много за това да бъдете избран за конкретна работна позиция. Също хубавото е, че един човек може да даде препоръки за работата ви на няколко места, което означава, че ако сте изпълнявали длъжност една и съща, примерно в 3 компании, но сте работили с един конкретен човек, това означава, може би, че вие сте постоянен професионалист, че нямате спадове и върхове в своята кариера, а поддържате едно добро и високо ниво. Съответно, за групите няма смисъл да обяснявам каква е ползата, освен че печелите нови контакти, също се вижда в кои области сте професионалист, можете да намерите потенциален бизнес партньор, което всъщност се отнася въобще за всичко, което правите в LinkedIn. Събитията са също нещо много важно. Следващото е въпроси и отговори. LinkedIn Answers. Там вече се вижда пък наистина къде сте най-голям специалист. Също ако някой ви избере да дадете най-добър отговор на конкретен въпрос, това се изписва на CV-то ви. Така всъщност една от данните, които цитирах в книгата, после се оказа, че в тази област, в която аз бях пуснал, тя има, мисля, 100 и няколко най-добри дадени отговора. Което може би означава, че прекарвам малко повече време от нужното в LinkedIn и в социалните мрежи въобще, но това е друг въпрос. И инструмент, който много ми се иска в България да започне да се ползва по-силно, и то не само от хедхънтерите, които така или иначе прекарват много време в LinkedIn, разглеждайки профили на професионалисти, изпращайки им покана за интервю и така нататък. Това е LinkedIn Jobs, инструмента за търсене на работа, където може да пускате обяви. Казвам, че нещо подобно като инструмент би било да отличи вашата компания или вас като професионалист, защото така регулярно през 2-3 седмици търся дали има пускани обяви за работа от България. До сега, честно казвам, съм попадал на една единствена и беше IT компания. След това не съм сигурен дали какво точно се е случило и дали всъщност през LinkedIn са си избрали човека, който са търсили за тази позиция. На SAP. Мисля, че беше на SAP. Не съм сигурен. Така. Профили. Въпросът кое предпочитате? Тук виждате профил във Facebook, където не съм успял да замъгля логото, не исках да ползвам нито чужди профили, нито пък да правя реклама на Асчета, но съм сложил профила на Асчета във Facebook. Тук са скрити имената, може би малко преч, тук са скрити имената, но много често се получава, ако имате сериозен брой контакти във Facebook и не влизате примерно ден или ден и половина, цялата ви стена да бъде затрупана с меченца, кафенца, подаръци и така нататък. Какво има? Има bulk applications и има applications, които не могат да се ползват.